човек да стигне до конкретиката, има някаква идеална представа, кой му се вижда подходящ. И тази идеална представа се е изследвали в тренд и Евелина Славкова сега знае как изглежда идеалния кмет. Добро утро! Добро утро на вас, вашите зрители! Само няколко думи, тъй като вече сме в предизборна кампания и е важно да обявим паспорта на проучването. Проучването е проведено в периода 9-16 септември сред 1007 души национално представително за българското население в възрастовата категория 18. Нищо плюс, ли ги виждате или по поръчка, телефона? По поръчка на 24 часа. Всъщност по лице в лице. Методът е лице в лице, т.е. нашата анкетьорска мрежа се среща съответно с хората, които са попаднали в извадката. Кметът на вашето населено място, тествахме няколко различни опции, за да изградим какъв е образът на идеалния кмет, тъй като непрекъснато говорим за някакви имена, не знаем всъщност какво българина си представя да бъде така начело на неговото населено място. Виждаме, че полът няма значение за респондентите. 48%, т.е. близо половината от българското население, за тях няма проблем дали жена или мъж ще бъде начело на тяхното населено място. Тъй като отговарят, представят ли си конкретен кандидат? Можем ли да разсъждаваме тук за шансовете на Майя Манолова и на Фандъкова според този резултат директно? Или това е общата представа и като влязат с имена, почват да си обръщат мнението? По-скоро е общата представа, тъй като това е все пак национално представително. Не, защото тук излиза, че само 10% искат жена, повечето си представят принципно да е мъж. Обаче но в цялата 50%, страна, да, в цялата страна, близо 50% полът няма значение, така че не са изненадващи тези резултати. Да. Ние сме правили проучване за участието на жените в политиката, където е видно, отново се потвърждават тези резултати, че полът няма особено значение. По отношение на другите въпроси, които сме... Възрастта, например. Възрастта, това е, може би, една от изненадите в това проучване. Поне нас като изследователи ни изненадва, тъй като много често боравим с клишетата, че младостта е порок, че младите хора, които влизат в политиката, не стават за нищо или не могат да се справят с тази работа. Виждаме, че 40% от българското население иска начало на тяхното населено място, съответно на неговото населено място, да бъде млад човек. Само 14% възрастта ни вече виждаме 41%, че възрастта няма значение. Какво разбираме? Разбираме до около 39 години се възприема в съзнанието на българите, че това е млад човек, който може... До 39. Вече над 50 години, по-скоро се възприема за възрастен човек. Виждаме, че тук младостта взема превес. Това е една от изненадите в проучването, защото по един и друг начин през такъв тип проучване се разбива такива клишета, че младостта е порок и виждаме, че няма проблема млад човек да влезе в такава битка. Нататък колегите ще сменят, за да видим колкото се може повече от въпросите и отговорите. Качествата да видим. Тук ни беше много интересно да проверим какво е важно да притежава и съответно какво отблъсква в един кмет. Виждаме какви са най-важните качества, да бъде честен, коректен 24%, да не бъде корумпиран 14%. Може ли да е коректен, пък да е корумпиран? Аз това исках да попитам. От самото начало. Един коректен, но корумпиран човек би ли могъл да бъде... Или еродиран и корумпиран? Това, което възможно. Всякакви комбинации са възможни, но тъй като един от основните проблеми, които българите виждат пред България, е свързано с корупцията. Изобщо тази мантра за корупцията започва да се филтрира на всякакви нива и виждаме, че дори в ситуация, в която питаме за кмет, това е най-важното нещо. Не дали ще работи, не доколко е умен, нали интелигентен, ден, начетен. Тези неща слизат на много по-така ниски проценти. А можем ли ги съберем честен, коректен и корумпиран в едно? Или не се допълват? Те са си казвали конкретно, тъй като това е отворен... Честен човек, ама корумпиран. Това е отворен въпрос, т.е. каквото са казали хората, по този начин ние отразяваме, не е опции, които но, ние наистина, сме им дали. Но наистина, работлив не е толкова важно, колкото да не краде. Колкото да не краде. Именно. Тъй като предполагам, че ще видим тази графика, 24% от българите посочват, че най-много би ги отблъснал в един кандидат за кмет, именно това да бъде корумпиран. Да. Тоест, виждаме, че двете неща се припокриват и по отношение на най-важните качества, които не трябва да притежава, и съответно в това какво най-много би ги корумпирал.
9% да лъжен, искрен, измамник. Виждаме съответно и другите опции. Да обаче ми сега корумпиран и краде, не се... Може да краде малко, така ли? Да. Но за да смазва лош. Машината, може би. Корумпиран звучи по-зле от краде. Да. Да, корумпиран, това е все пак тема, която се обсъжда много в публичното пространство. Непрекъснато говорим за корупция. И това по един или друг начин, независимо дали ти си срещал човек на някаква висша длъжност, който е корумпиран, в твоето съзнание всички са такива. Да владее чужди езици е важно. Виждаме тук всъщност за чуждите езици. Голям процент, над 70% от българите посочват, че е важно кметът на тяхното население. И в районите на ДПС... И в тези райони, дори и в селата и в малките населени места, всъщност отбелязваме, че хората искат все пак да владеят чужди езици. Ако съберем, изобщо не е важно, по-скоро не е важно и не мога да преценя, пак горе-долу няма да са малко тия, които не държат на чужди езици. Да, над 20% в случая не е важно и по-скоро не е важно. Това са по-скоро възрастни хора, които не смятат, че това е някакъв важен критерий при избора им на кмет. Още от отговорите, които градят представата ни за идеалния кмет. Това е много интересно. Да има управленски опит, виждаме, че зад над 88%, всъщност 88% от българите е по-скоро важно и важно да има управленски опит, т.е. да не е човек, който влизайки в общината, не знае какво да прави. По един и друг начин трябва да е минал някакви стъпала и да има такъв опит. Разбира се, този опит може да бъде не само в рамките на администрацията, може да бъде и в рамките на някаква частна компания, но въпросът е да има този управленски опит и българите го изискват. Забележете, че само 7% посочват, че това не е важно. Да. На тяхното населено място да бъде с управленски опит. Да, следваща графика от изследването на трендто, къде стигнахме? Имаме още за доста. Да, управленски опит. Сега сме... Да е известен, разпознаваем, тъй като много често в проучванията, когато представяме за конкретни кандидати, винаги има един въпрос и се гледа с интерес 1%, доколко е познат той на обществото, било то в дадено населено място или в страната като цяло. Виждаме, че отново тук са високи процентите на по-скоро е важно и много е важно, когато говорим за това, че е важно реално човекът да е известен и разпознаваем за българите в тяхното населено място. Ниски проценти, 15% само от българите, смятат, че това не е толкова важно. Църква е реалити звезда, но трябва да отговаря на другите неща. Трябва да отговаря и на други, критерии, определено. При всички положения можем да си направим извода, че ще играят най-вече тези, които вече познаваме много добре. Да, това да си разпознаваем, разбира се, носи своите бонус точки. Много по-лесно хората се ориентират кой си. Но в същото време това да имаш висок процент на разпознаваемост, пък ти дава шанс да обърнеш нещата, така че твоята разпознаваемост да бъде по-скоро в положителна посока, отколкото в отрицателна. Така че и двете неща имат плюсови и минуси. Ето тук в опит в частния сектор и бизнеса, 50% от българите биха искали кметът на тяхното населено място да има и такъв опит. Съответно в частният сектор. Да се е доказал и бизнеса, там. Да, може би по един и друг начин, тук може да го интерпретираме с усещането, че имайки този опит, той ще може да комуникира, да работи по-добре с фирмите на местно равнище. Ето това исках само да видим за финал, защото е важно. Доколко партийните предпочитания ще играят роля на тези избори, които са местни, конкретно тази година? 42% виждат вашите зрители, е важно кметът да бъде от партията, която подкрепят. Това са така наречените твърди електорални ядра, за които много пъти сме като говорили. Като овцете, от моята независимо, партия, да, ще да подкрепят. Да, важното е партията. 39% посочват, че не е важно. Те обаче ще бъдат индивидуално. Да, тук виждаме, че наистина този мажоритарен елемент, за който много често коментираме, по отношение на местни избори има своето значение. Има кметове, дори на големи областни градове, които са независими кметове, издигнати от някакви местни инициативни комитети, не от големи политически партии, които имат 3 или 4 мандата. Така че видно е, че този мажоритарен елемент и тези качества, които притежават тези хора, също не са за подценяване. И виж, 20% не могат да решат дали трябва да са верни на партията, за която гласуват всеки път, или пък за този, който им харесва повече, ама не от тяхната партия. Хора, които не гласуват. И ако ми позволите, само последно изречение.
няма да предполагам да видим тази графика, но едва 8% от българите посочват, че биха се справили в ролята на кмет, т.е. че биха били добри кметове, което е интересен процент, също разбива по един или друг начин мита, че очакваме, че всички българи нали имат самочувствието да бъдат скромни политици. Сме, така ли излезе? Много скромно освен подхождаме. Освен като приемни, вече сме скромни. 69% казват, че не стават за кмет, така че може би се разбива още един мит в това отношение, че всички разбираме от политика и всички може да си позволим да бъдем на такива позиции. А повече ли стават за президент и за министър-председател? Ами, ето това е едно интересно изследване. Аз искам може да си пада скромността. Може да си пада скромността. Склонна съм да се съглася, че по-скоро се целим така в по-големи позиции, но на следващите на парламентарни, на президентски избори ще оценим и това. За кмет не ставам, но вижда за министър-председател. Евелина, благодарим. Евелина Славкова от Тренд. Тепърва ще виждаме. Надявам се, че ще работим и по време на кампанията и по време на изборите. Доста сложни избори, между другото, и за изследвания, за изчисления, включително и за телевизионни предавания, защото имаме гласувания и различни резултати във всеки град. Така, и че... много играчи, коалиции, местни, всякакви, да, които трябва да се асимилират най-малкото, за да видим какво по-късно се случи в предаването Валери Симеонов днес по тема и местни избори и не само. Какво е коментар по актуални сюжети, които следим. В предаването днес сме поканили посланичката на Великобритания Ема Хопкинс. Интересни разговори предстоят. Време е обаче за да подраним за новините този път.